Хора, днес ще ви покажа моят домашен любимец Гари. Да, позволих си да го поканя. Вече Ето част го. от семейството. И сега ще си го тъжа на ръката. Виждам, че двамата давате шанс на брага си. Гари. За твое съжаление, вероятно. Да, това съм си заслужил. Ясно. Все пак благодаря, че всички дойдохте. Да. 70 е новото 50. Така казват в днешно време. Чакаме още много време. Въпреки това размишлявам. За мен, за бъдещето ми, за семейството, за приятелите ми. Кажи им. Много е дебиличък. Откър. Истина. С марули, тиквички и много неща. Времето ми изтича. Няма да се фърляш. Не новото 50, 60 или каквото и да било. Имам първи признаци на деменция. Много обича да се къпи. Алцхаймер. И е тук. Часовникът. Чакай. Така. Яспер. Синко. Оп. Знаеш колко ценя анализите ти. Скри се. Без Или теб как се често изпърдя? щяхме да взимаме грешни решения. Почвам да къпим Гари с едно шише. Помня да е семейство, което стои до мен. Корчи. Добре, що се отнася до нас? Пак съм мисля, че се дави. Това ще Ето, мамо, нали? Вчера дето такова, нали? и компания. Като купувахме мъхи, бисквитки. Айде, цункай. Ще го правим заедно. Айде, Преди айде кажи чао, Гари.